Здравейте, приятели! Днес с моята приятелка ще ви покажем любимите ни магазини. Елате с нас да ви покажем любимите ни магазини. Първо, хранителния магазин. Има много храни, много е хубаво. Втори магазин, любим. Салонския, фризьорския салон. Третото място, магазина за сладолед. Третото място е бутика, магазина за дрехи. Ето го. И това е от нас. Чао, приятели!